И да, мисля, че стана ясно колко е важно да сме свободни и независими не само на празник, но сега отново поглеждаме към честванията на Деня на независимостта и парния влак, на който рано сутринта се качи репортера ни Юлиан Стоянов. Юли, до къде стигна, май си слязал вече от влака, така като гледам? Да, Марина, ние цяла сутрин пътуваме с парния локомотив през Искърското дефиле и сега стигнахме гара Своге. Виждате каква е ситуацията тук при мен. На всяка гара има сцена, хората с хора слизат от влака и виждат възстановки на живо. Потапяме се наистина над век назад. А тук сега с мен имаме ни приятелчета. Господине, здравейте, я кажете сега, вие независим човек ли сте? Да. И какво означава това да си независим човек? Да уважаваш България и да я обичаш. Точно така. А вие, госпожица? Ами за мен независим българин означава да бъдеш свободен, да уважаваш, да бъдеш уважаван и да цениш обичаите и традициите на родината си. И също така, докато съм тук с моите приятели, да ви кажа, че докато се наслаждаваме на Искърското дефиле, се рецитират стихове на Иван Вазов. Не се чете. Рецитира се и го знаят на изус, гарантирам ви. После пак ще ви показваме. Продължаваме към Враца малко по-късно. Марина, към теб. Ще очакваме с нетърпение следващите ти включвания, Юлиан Стоянов. Очаквайте и нас. След малко отново ще сме тук.